Утро, хора, днес ще отваряме Папа Стич. Така. Ето ги. Снимам. Господа, ще тръгвам с яладата гушна. Изчакай си. Добре, хора, върнах се. Сега ще го отваряме. Първо ще си изберем. Добре. Ами, кое искам? Искам като на приятелка. Добре. Така, отваряме го. Ето го. Така. Картичката да ни я гледам. О, колко е сладичко! Ето. Тук някъде се слагам. Това е. Ето го. О, колко е сладичко! Чакай, на китайски. Какво е това? Това какво е? Бълбълче ме трябва. Ето го, нали? Това е кокосов орех. Кокос ли? Кокосов орех, нали е това? То пие! То пие от кокоса! О, колко е сладичко! Кокосов орех е, нали е то? Да, той е. Ой, колко е сладичко! Боже, тук се слага това. Така ли? Да, и може да се го закачиш на чанцата. Чакай да ти го отворя така. Кара ли го? Ето го да го видите. Много яко! Аз дори кутията ще си запазя. Кутията ще запазя. Трябва да му правиш ушите така нагоре. Ще запазя кутията. За да знам, че съм имала лепостичи. То ли е, бе? Да, бе, Да, то. бе, с кокосовия орех. То пие от кокоса. От кокосов сок. О, тям да го кажа на мама. Ама трябва да оправиш ушичките. Ще ги правя. О, колко е сладичко. Спри клипа. Добре, хора, това беше края на видеото. Чао!